В този урок ще говорим за най-малката градивна частица на материята, атома и за неговия строеж. Да видим първо от какви елементарни частици е изграден атома. Той е изграден от три такива частици. Едната е положителна, нарича се протон, другата е отрицателна, нарича се електрон. Третата частица е без заряд, тя е неутрална. Протона и неутрона са с приблизително еднакви размери, докато електрона е много по-малък от тях. Той е 1837 пъти по-малък от един протон. Къде се намират тези частици в атома? След много изследвания, учените са установили всъщност, че основната маса на атома е съсредоточена в центъра и те са нарекли това място ядро. Около него се намира някакво пространство, в което се намират други частици и те са нарекли това електронна обвивка. В ядрото се намират голямите частици, това са протоните и неутроните. А в електронната обвивка се намират електроните, които постоянно обикалят около ядрото. Как са разположени всъщност електроните в тази електронна обвивка? Дали се движат безпорядъчно или са подредени по някакъв начин? Смята се, че електроните всъщност се движат в електронната обвивка по точно определени орбити, които са наречени електронни слоеве. Електронните слоеве всъщност не са в равнината, както са, например, както се движат планетите около Слънцето в една орбита, а те се движат на еднакво разстояние от ядрото, обаче навсякъде около ядрото. Поради тази причина, пак казвам, че много често електронните слоеве се наричат като електронна обвивка. За удобство, когато ще чертаем и ще правим електронните слоеве и ще правим строежа на всеки един атом на химичните елементи, ние няма да използваме този вариант на изчертаване, защото ще ни взема много място, ще използваме един съкратен вариант, само един сектор от слоевете и ще изглежда по този начин. В кръгчето това ще символизира нашето ядро, а тези чертички нагоре ще символизират нашите слоеве. Най-близкият до ядрото е първи, след това втори, трети, четвърти слой, а също така те се обозначават и с буквите от латинската азбука, се започват буквата К, Л, М, Н. По колко електрона може да имаме на всеки един електронен слой е изчислено и се смята, че на първи електронен слой може да има максимум 2 електрона. На втория максималният брой електрони е 8. За целите на нашето обучение в професионалните гимназии ние изучаваме структурата на химичните елементи до 20 номер. Поради това вие трябва да запомните, че на третия слой има 8 и на четвъртия може да има 8 електрона. Иначе, за другите ученици, които изучават профилиране, знаят, че на 3 и 4 броя на електроните е съответно 18 и 32. Но за нашите цели, да запомните, че първия слой е 2, другите по 8 е напълно достатъчно. Сега да видим откъде може да намираме колко са протоните, електроните и неутроните. Цялата тази информация може да получим от периодичната система, където във всяка една клетка имаме информация за символа на химичния елемент, неговото име, относителната атомна маса и атомния номер. Броя на протоните и броя на електроните са равни и съответно са равни на атомния номер на всеки един химичен елемент. Тъй като плюсовите и минусите, които са протони и неутрони, бройката им е равна, атомите са електронеутрални. Кой е атомният номер? Да вземем натрия. Атомният номер е това, 11. Казахме вече, че това е и броя на протоните, и броя на електроните. Означава, че натрия има 11 протона и 11 електрона. Как да намерим броя на неутроните? Броя на неутроните намираме, като от относителната атомна маса изваждаме атомния номер. Съответно за натрия закръгляваме го на цяло число. Ще бъдат неутроните, ще са равни на 23 минус 11, т.е. натрия има 12 неутрона. Да направим също изчисление за лития. Той е с атомен номер 3, означава, че има 3 протона и 3 електрона. Неутроните са равни на относителната му маса минус атомния номер. Относителната маса е приблизително 7. Ето виждате тук. Минус атомния номер 3 означава, че лития има 4 неутрона. Как да направим атомен модел на даден елемент? Да направим атомния модел на лития. Записваме символа на химичният елемент, след което записваме атомния номер на елемента. Тъй като знаем, че протоните са равни на атомния номер, записваме, че в ядрото има 3 протона. Казахме, че кръгчето символизира ядрото на атома. Ето ги слоевете. Нека да започнем да записваме електроните по слоеве.
Може да ги изписваме с точици, за да ни е по-лесно. Ако сте сигурни в себе си, може направо да ги изписвате с цифри. Литий има 3 електрона. Редиме електроните подред. На първия слой имаме 1 електрон, втория електрон. Имаме още 1 електрон, но знаеме, че на първия слой може да има само 2 електрона. Поради това, третия електрон ще отиде на следващият слой. Ако трябва да изпишем това с цифри, то ще бъдат по този начин 2 на 1. Ето така изглежда атомния модел на елемента литий. Вие може да се опитате да направите атомните модели на всичките останали до 20-ят химичен елемент. Има ли връзка между строежа на атома и мястото му в периодичната система? За целта ще използвам атомните модели на първите 18 химични елемента. Това е от работата на учениците по време на часа за упражнения. Виждате, че са направени моделите от първи до 18 химичен елемент. Как са подредили всичките тези атомни модели? Подредили са ги на следния принцип. На първия ред са поставили атомните модели на химичните елементи, които имат само по един електронен слой. На втория ред са поставени химичните елементи, които имат електрони в 2 електронни слоя. И на третия ред химичните елементи, които имат електрони в 3 електронни слоя. След това химичните елементи са подредени на следния принцип. Гледани са броят електрони в последния, външният електронен слой, най-горният. И са подредени по нарастването на техния брой. Ето, 1, 2, от 1 до 8 и от 1 до 8. Да разгледаме сега периодичната система. Взела съм само тази участък от периодичната система, където се намират от 1 до 18 елемент. Тъй като виждате, че тук все още не са се появили елементи, те се появяват след 21 номер, ще съкратя периодичната система по този начин. Знаете, че в периодичната система редовете се наричат периоди, ето където се намира и номера на периода. Първи период, втори период, трети период. Подредени са и в колони. Колоните в периодичната система се наричат групи. Ето ги номерата на групите. Първа, втора, трета А или 13-та и така нататък. Хайде сега да видим строежа на атома и тези периоди и групи. Първо виждате, че всъщност ученика е получил абсолютната подредба на периодичната система. Да погледнем какво се случва с строежа и с мястото в периодичната система. Да погледнем, например, бор. Той има електрони в 2 слоя, бора се намира във втори период. Хлор има електрони в 3 слоя, хлора се намира в трети период. Тоест мога да направя изводите, че броят на електронните слоеве е равен на номера на периода, в който се намира химичния елемент. Да погледнем сега връзката между електроните, които са на най-външния, последният електронен слой и периодичната система. Лития има един електрон на последният електронен слой. Поглеждайки отгоре, той се намира в първа група. Да вземе фосфора. 5 електрона в последния електронен слой, фосфора, той се намира в 15-та или така наречената 5-та А група. Да погледнем отново, например, силиций, той има 4 електрона отгоре, значи очакваме да се намира в 4-та или 14-та група. Ето го силиция, да, той е в 4-та, 14-та група. 3 слоя, значи и в трети период. Ето това е връзката между строежа на атомите и мястото им в периодичната система. Поглеждайки един химичен елемент в периодичната система, например флор, той е втори период, 7А или 17-та група. Аз веднага мога да кажа, че той има електрони в 2 електронни слоя, като на последният слой има 7 електрона. Ето го флор, 2 електронни слоя, последният има 7. Защо ще ни е важно да знаем това? Важно е, защото когато започнем да говорим за валентности, за взаимодействие на атомите, ще говорим за електроните, които се намират на най-външният електронен слой и ще ви е много по-лесно да разбирате защо се случват нещата, когато знаете и строежа на атомите.